Влиянието на външните фактори, като слънчевите изригвания върху нашето тяло, в момента са само част от науката. На практика те нямат значение, и все пак кардиолозите препоръчват да се обръщаме внимание на здравето си, защото магнитните бури крият опасности за него. Най-леките форми са неразположение и силно главоболие по-сериозните проявления са резки промени в кръвното налягане, аритмия и хипертонични кризи, очестено сърцебиене, екстрасистоли и тахикардия. Най-опасните рискове са инфаркт и инсулт. Лекарите съветват да не се излиза навън, ако това не е особено належащо, както и болните да приемат редовно лекарствата си. 11 000 пациенти са били проучени в изследване в Европа, Австралия и Нова Зеландия. Оказало се, че в дните с повишена геомагнитна активност инсултите са с 19 на 100 повече, отколкото през останалите дни. В практичната медицина обаче тези неща нямат особено значение. Магнитното поле е навсякъде около нас и не можем да избягаме от него. То ни въздейства еднакво независимо дали сме у дома или на улицата. Затова лекарите съветват най-вече да се борим с неща, които можем да променим, като тези, например, да контролираме теглото си и храненето, както и двигателната активност.